Днес екипът на Code Health стана част от Medis Aesthetic Academy. Присъствахме на първата лекция на доктор Габриела Касабона и представянето на новите филъри Белотеро. Останете с нас, за да видите. При мен е доктор Габриела Касабона. С нея ще си говорим за красотата. Все пак сме в женския месец и красотата е особено важна за нас, дамите. Но преди да започнем разговора, искам да я приветствам с добре дошла и да я попитам за пръв път ли е в България. Thank you very much. I'm very honored and happy to be here in Sofia, Bulgaria for the first time. Че съм тук в София, България за първи път ми е. Какво е първото ви впечатление от България? Все пак ви посрещаме със слънце, с пролет настроение. We actually welcome you with spring, with very nice spring vibes. What is your attitude? Well, I was expecting cold. I even brought my fur coats because I was expecting like 2 degrees, but actually the sun and Bulgarians welcomed me very well. Thank you very much. Всъщност, аз очаквах доста студено време. Донесох си кожаното палто. Мисля си, че ще бъде 2 градуса, но България и българите ме изненадоха с много топло посрещане, за което благодаря. Надявам се и хората, които са тук в залата, да са впечатлени пък от това, което вие ще им представите. И сега анонсирах, че ще си говорим за красотата. Какво всъщност е красотата? To be honest, beauty for me is to be able and to be confident to show you who you are and to not be shy of showing your emotions, being positive or negative. За мен красотата е това да се чувстваш удобно и да не се притесняваш да изразиш това кой си, независимо дали си положително или негативно настроен, да бъдеш спокоен в себе си. По принцип винаги се казва, че ако сме вътрешно спокойни, ако сме добре разположени, цялото това душевна хармония и съвършенство се показва и на лицето ни, но неизбежно с времето, с годините, красотата се променя. Колко е важна естествената красота и как да я запазим по-дълго време? I think the most important thing to preserve natural beauty is to take care of what you eat. Първо място, за да се предпазим като естествено красиви хора, е важно да внимаваме с какво се храним. So, also genetics determine how we age in the face and in the body. So, генетиката определя как всъщност ни остаряваме в лицето и в тялото си. So aesthetic procedures can help for the aging to be more homogeneous and more harmonic. А пък естетичните процедури всъщност помагат устаряването да бъде по-хомогенно и по-хармонично за нас. So it's not about to erase the aging, but it's not just to make it a very harmonic process, the best way possible. Целта не може да бъде да изкореним устаряването, но да го превърнем в един процес, който е много хармоничен, много балансиран и много лесен за посрещане. И да се чувстваме добре в кожата си, най-вероятно. Вие... Определено. Actually, this is something very important as a dermatologist. I can tell that one of the key points of keeping you looking with a youthful and healthy look is to treat your skin quality first. За мен като дерматолог е най-важно да кажа, че за да изглеждаме млади, да се чувстваме млади и да излъчваме младост, на първо място трябва да имаме много високо и качествено отношение към грижата за кожата си. И сега ще си поговорим точно за това, за грижата за кожата и за филърите на Белотеро, които ще представите тук на българската аудитория и на колегите дерматолози, които работят. С какво те са по-различни от всички останали? So the interesting thing is that yes, skincare is very important. На първо място трябва да кажа, че грижата за кожата е наистина много важна. But there is a limitation in what creams can do. Но трябва да знаем, че кремовете имат своите ограничения. Deeper layers of the skin and also the under layer of the skin, which is very important for skin support.
По-дълбоките слоеве на кожата и най-дълбоките слоеве, които всъщност осъществяват поддръжката на кожата. Need to count with procedures, either machines or injectables. Се поддържат с процедури. Дали това са апарати или пък някакви филери, инжектируеми средства. So today we're going to speak about the injectables, which is one of the Merz aesthetic line, which is called Bellothera. И днес ще си говорим за филерите, инжектируемите филери, които са нашата продуктова линия, наречена Bellothera. So the difference in between Bellothera and all the other fillers. И разликата между Bellothera и останалите филери is the way it's made creates the possibility of having different personalities in its range of fillers. Е, в зависимост от начина на приложение, то може да има съвсем различни импликации върху това по какъв начин се проявява ефекта им, прилагайки тези филери. So, Merz is very involved in promoting studies such as the ones I did and published on how their products behave in patients, in the normal patient, not in cadavers. So how the rheology behaves and how after injecting in different layers, how their products behave. Много е важно, че Merz инвестира страшно много в клинични проучвания и как филерите влияят върху нас, нормалните, здравите хора, а не върху трупни донори. И именно тук аз направих свое собствено голямо проучване и можах да изследвам какви са въздействията и по какъв начин се отразява прилагането на филери върху различните типове кожи и различните състояния на кожата. So we're going to start speaking about to build a hot couture treatment, which means a very well and defined and customized treatment, then how to know the products and how they behave inside in the different layers. Много е важно също да кажа, че ние изследваме персонализирани ефект на тези продукти и как те проявяват своите положителни въздействия върху различните слоеве на кожата. Then we're going to show the best practices, so tips and tricks on how to use less product and achieve more result. Ще покажем също и най-добрите практики, ще дадем и много съвети как да разхищаваме продукта, да използваме по-малки количества от него, но да постигнем най-възможно добрия резултат. And in the end, of course, we're going to touch base on safety, why Bellothera is so safe, because of the cohesivity and how the gel distributes is a very friendly filler for the body to recognize as a friendly foreign body and not aggressive foreign body. So the inflammatory reactions against it are very low. There's almost no publication on reactions in terms of inflammation after Bellothera. И на последно място, но най-позначение, ще се посветим сериозно и на безопасността. Направени са редица клинични проучвания за това колко безопасни са тези продукти. До момента няма публикувани резултати, които показват негативни реакции, алергични реакции, защото те са много добронамерени към нашето тяло. Гелът се разнася изключително добре и нямаме никакви нежелани лекарствени реакции и никакви нежелани ефекти. И сега нещо, което смятам аз лично, че е много важно. Кога трябва да започнем с използването на филерите Bellothera, защото сме свидетели в днешно време, че много млади дами, които все още нямат необходимост от това, започват с използването на филери. I would say that the first choice would be to start for skin quality. So there are specific products of Bellothera that enhance the skin quality. На първо място бих искала да поговоря за качеството на кожата. Има различни видове продукти на Bellothera, които са адресирани към различните качества на кожата. I would say that depending on the genetics and the type of face, you can start around, I don't know, around your 30s. Според генетиката и според типа на кожата може да се започне някъде в 30-те години от възрастта на човек. But not to rely only on fillers, just to give a boost to the appearance or to change in some cases. Но да не разчитаме само на филерите. Ние чрез тях ще постигнем озаряване на лицето или пък промяна на някаква генетична характеристика. But always treating skin quality along with that. Но винаги държейки качеството на кожата на първо място като наш приоритет. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се всичко това да впечатли и българската публика и наистина да се доверяваме на качествени продукти и най-вече на естествения изглед на нашето лице. Много ви благодаря. Thank you very much. Благодаря ви.
При мен е Наташа Шпехър, менеджинг директор на Medis Aesthetic. Здравейте, изключително ми е приятно да ви видя тук в България. Thank you for a warm welcome. I am always happy to be here. Здравейте, благодаря за топлото посрещане. Винаги съм щастлива да бъда тук с вас. Присъстваме на едно прекрасно събитие, на което вие представяте филърите Белотеро. Разкажете ни малко повече за тях и колко са важни клиничните проучвания. So, regarding the Belotero, it's the German product that we promote and sell here in Bulgaria for almost now 2 years. Компанията е немска, компанията производител е немска и ние предлагаме тяхното портфолио от повече от 2 години. But we also understand the real needs of the doctors here, but in general in Europe. We all live 24/7. We don't have time to think about some things that are maybe obvious. So that's the reason why we organized this event, to put together all the doctors in one place and to talk about the science. Because science is something that we take from granted because we don't have enough time. Обикновено ние работим много, на разположение сме 24/7, грижим се за нашите лекари и за нашите партньори, но всъщност въпреки това нямаме достатъчно време да говорим за наука и за това, което стои зад тези продукти. Затова правим такъв тип събития, на които да имаме възможност да споделим с тях това, което е в основата на продуктите, тяхната безопасност и ефикасност. Преди малко доктор Габриела Касабона ни сподели, че зад тези продукти стоят много клинични проучвания, може би над 200 за всеки един от тях. Защо е важно това не само за пациентите, но и за лекарите, които използват филърите? I think that the most important nowadays after this COVID era vaccination and all the thing that happened in Europe, the most important thing for the doctor is to have the safest product ever in his hands. This is how he can deliver the safest treatment to the patient. Dr. Gabriela Casabona, she's a dermatologist from Spain. We are really happy to have her here. Next week she will be on a Monaco stage on MWC, the congress, the one of the biggest congress in the world for aesthetic, and here in Bulgaria we also have her, and she is doing a lot of clinical trials, so she can give some perspective to her colleagues on how to have the safest product in their hands and have the best results. За нас е изключителна чест и сме много щастливи, че имаме доктор Габриела Касабона тук в България, която може да сподели не само своя ценен опит, но тъй като тя участва в голяма част от клиничните изпитвания на продуктите, съответно може да даде информация, която да бъде изключително ценна за лекарите тук в България. Тя е дерматолог от Испания, участва в множество световни конгреси и следващата седмица ще бъде на сцената на един от най-големите, който предстои да се състои в Монако. Така че за нас е истинска чест и гордост да бъде с нас тук в България и да може да сподели цялата тази информация с лекарите на място. В края на изминалата година презентирахте Академия Medis Aesthetic. Разкажете ни за нея и какво следва от тук нататък. Actually, the whole idea about the Medis Aesthetic Academy was born here in Sofia. To be totally precise, it was on September 2021 and in Interconti Hotel here. Why we did this? It's because we wanted top level education for both the patients that are lacking some kind sometimes informations about the products, but also for the doctors, because we have a part that is open only for the patients and a part that is locked only for the doctors. And on this locked part we also offer doctors to have in their hands, because now
we live with our phones in our hands, so they can have immediate access to everything, all the questions that they have during the day. And we are really happy that two of the Bulgarian doctors help us to represent to the whole region, because Medis Aesthetics works in the whole region, not just in Bulgaria, for the radius treatment. Всъщност този проект се роди тук в България в рамките на 2021 година, есента, по време на едно от обученията, които провеждаме на територията на страната на експертно ниво. Разбрахме необходимостта или по-скоро осъзнахме необходимостта от това, че за нас е важно, освен лекарите, да обучаваме и пациентите за нашите продукти, за процедурите и за естетиката като цяло. Затова разработихме този проект с тази платформа, като тя ще има достъпност на две нива. Едното ще бъде само за пациенти, другото ще бъде само за лекари. Съответно, там ще споделяме цялата необходима информация и за двете групи потребители, като лекарите ще имат достъпност до информацията, ще бъде разработена и във вид на апликация, достъпна през телефон, и те ще могат 24/7 при необходимост да проверяват необходимата информация. И на финала, нещо, което си говорихме с вас в предварителния ни разговор, вашата основна цел е да не се продават естетични процедури на промоция, за това колко е важно да обучим не само лекарите, но и нас пациентите. Definitely it's important that the patients are also educated. That's the reason why we have the Medis Aesthetic Academy open for the patients, so on one place they can have all the information, not just about the products, but also with the people we work with. We live fast, sometimes we just want the procedure and we don't think about who will do it. This is something that the patient really needs to think about, who will do this procedure, and for my face I prefer to have an expert. I believe also your audience prefers to have an expert to do the treatment on their faces. And the product that you choose is important together with the experts. So it needs to be the synergy between these two for your patients and all of us have the best results. Всъщност именно това е причината да създадем този проект и да стартираме тази академия, защото на нас е важно пациентите да имат информираност, да могат да направят своя информиран избор, както за продукт и за процедура, така и за лекар, който да извърши тази процедура, защото във времето, в което живеем, ежедневието ни е доста забързано, понякога ние искаме просто процедура, но всъщност самите ние не осъзнаваме колко е важно кой ще я направи и с какъв тип продукти ще работи. Затова цялата тази информация ще бъде налична за тях, ще могат да се запознаят с всичко, което ги интересува на време, преди да вземат съответното информирано решение. За мен, например, е изключително важно да се доверя на експерт, когато имам желание или необходимост да направя естетична процедура. Вярвам, че и за аудиторията е по същия начин, така че всеки да намери това, което търси. Много ви благодаря, дами, пожелавам ви успех. Thank you so much for having me.